Често се чудим, нали, какво отличава една добра вечер от наистина незабравима. Тайната, всъщност, рядко е в скъпото месо. По-често се крие в нещо много по-достъпно – изкуството на подправките. Нека да видим как да го овладеем заедно. И точно това е в основата на всичко. Тук не говорим просто за сол и пипер. Не, говорим за истинска трансформация. За това как с правилните аромати всяка кухня може да се превърне в сцена на кулинарен шедьовър. Напълно разбираем въпрос. Понякога рафтът с подправки изглежда като някаква сложна карта без опътване, нали? Добрата новина обаче е, че са нужни само няколко основни принципа, за да започнем да се ориентираме перфектно. И ето го решението. Просто започваме от основите. Все едно си изграждаме базов набор от инструменти за вкус. Щом веднъж овладеем тези основни елементи, ще видите как комбинирането им става почти интуитивно и, разбира се, много лесно. Вижте, всичко се свежда до 3 основни групи. Когато ги разберем, вече имаме една здрава основа за почти всяко ястие. Нека да разгледаме всяка категория по-отделно, за да видим как точно работи цялата тази магия. Започваме с тревите. Това са зелените листни части на растенията. Тяхната работа е да внесат живот и свежест. Представете си само свежия, леко пиперлив вкус на магданоза или онзи топъл земен аромат на мащерката. Точно това е техният принос – яркост и свежест. Окей, следващата ни група са подправките. За разлика от тревите, те идват от семена, плодове, корени или дори кора. И точно това им придава много по-концентриран, много по-наситен вкус. Тук вече говорим за пикантността на черния пипер, топлината на кимиона или пък екзотиката на индийското орехче. И стигаме до третата ни основна група – ароматизаторите. А това са тихите герои във всяка кухня. Чесън, лук, джинджифил. Те изграждат онази дълбока, богата основа, без която нито едно ястие не може да бъде наистина пълноценно. Добре, вече разполагаме с нашия вкусов инструментариум. Сега идва най-забавната част – да видим как тези елементи си взаимодействат. Ще разгледаме перфектните комбинации за различните видове месо. Пинешкото е като празно платно за художник. Неутралният му вкус е просто идеален за експерименти. Паприката, например, добавя цвят и една лека сладост. Риганът носи средиземноморски дух, а пък лимоновият сок – ето това е перфектният пример как малко киселинност може да озари и балансира цялото ястие. При говеждото обаче правилата са съвсем други. Неговият силен и богат вкус има нужда от подправки със също толкова силен характер. Класики като черен пипер, мащерка, розмарин и чесън не просто добавят вкус, те сякаш се изправят срещу наситеността на месото и го издигат на съвсем ново ниво. А свинското има една такава фина, естествена сладост. Целият трик тук е да се работи именно с този профил. Подправки като канела или съставки като мед подсилват тази сладост. Докато малко чили създава онзи вълнуващ контраст между сладко и пикантно. Супер! Вече знаем какво да използваме, но как да го използваме е също толкова важно, ако не и повече. Сега ще разгледаме няколко малки тайни, които правят огромна разлика в крайния вкус. Ето 3 ключови принципа. Те са лесни за запомняне, но ефектът им върху ястието е огромен. Нека да видим как работят на практика. Времето е всичко наистина. Когато подправките се добавят в началото, топлината помага да се освободят ароматните им етерични масла. Така се изгражда един дълбок, комплексен вкус, който просто е невъзможно да се постигне с поръсване в последния момент. Ето това е една много често срещана грешка. Солта, разбира се, е усилвател на вкуса, но когато имаме сложна комбинация от билки и подправки, те вече вършат голяма част от работата. Винаги е по-добре да се опита накрая и тогава да се добави сол, ако е необходимо, вместо да се пресоли от самото начало. Тук е важно да запомним нещо. Всичко до тук не са строги правила, а по-скоро карта. Истинската магия се случва, когато всеки поеме по свой собствено кулинарно приключение, като използва тази карта просто за ориентир. И този цитат обобщава идеята перфектно. Готвенето е творчество. Помислете за кухнята като за ателие, а за подправките като за палитра с бои. С търпение и смелост за експерименти може да се създаде истински шедьовър.
И това е може би най-важният съвет от всички. Ами ако към свинското се добави малко кимион? Или ако пилешкото се овкуси с индийско орехче? Най-лошото, което може да се случи, е да се научи нещо ново, а най-доброто – да се създаде нов семейен специалитет. И така, въпросът сега остава отворен. С тези основи, идеи за комбинации и съвети, възможностите са наистина безкрайни. Какво ли ще бъде следващото кулинарно творение?